Йохан Стефанов с едно докосване към Кръстев, който добре извежда Уелтън. Това ли е възможността за Левски? Бразилецът може да комбинира с Ивелин Попов и го прави. Ще отвои ли резултата? Ивелин Попов комбинира и този Лян Стефанов. И Левски вече води с 2 на 0 в резултата. Втори двубой за Ивелин Попов. Втора асистенция на сметката на десетката на сините. Всичко обаче стартира от това подаване на Филип Кръстев и най-вече струва ми се на временното тръгване и изчакване преди това на Уелтън, така че бразилецът да не бъде в положение на засада. Ето за това говорим. Уелтън тук няма как да бъде в нередовна позиция, защото не се намираше в половината на Ботевраца. Със сигурност можеше да се желае повече от подаването на Уелтън към Ивелин Попов, нещо, което вероятно принуди десетката в състава на гостите тук да реши да действа по по-различен начин спрямо очакването, а именно да нанесе завършващ изстрел към вратата на Красимир Костов. Върна малко по-назад своят съотборник Уелтън с подаването към Попов, който обаче нямаше нужда от нищо повече от това да забележи нахуващият от втора позиция Илян Стефанов и буквално да сервира топката на Младока, който удвои за Левски. Предполагахме, уважаеми зрители, че вероятно заключителните 10 минути на тази среща ще бъдат тези, в които Ботевраца ще се опита да атакува малко по-масирано. А в крайна сметка това бе и периода от двубоя, в който Левски хвана неподготвена отбраната на врачани, за да отбележи второ попадение и до голяма степен струва ми се да не остави никакво съмнение кой от двата тима ще вземе пълния комплект от точки тази вечер.